гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. И така, здравей България, където и да си, гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. В броените дни до изборите ни очаква една интересна седмица на политически дебати в нашето предаване. От днес до четвъртък студиото ни става територия, на която представители на различни политически сили, които се борят за места в парламента, ще представят своите гледни точки по три важни за обществото ни теми. Мерките, свързани с икономическата криза, борбата с корупцията и войната в Украйна. Ето с кои гости започваме днес. Ангел Джабаски от ВМРО, заместник-председател на партията и евродепутат. Господин Петър Москов, председател на КОТ. И бивш здравен министър, разбира се, с така сериозен опит в политиката. И представям ви Светлю Витков, който е начало на партия Глас Народен. И музикант, мисля, че е излишно да казвам. Не съм музикант, певец. Добре. Започваме с първата ни тема, която обаче е водеща в обществения интерес според социологическите проучвания. Хората се интересуват до кога ще расте инфлацията, какво ще стане с цените на горивата, как ще изкарат зимата. И днес имаме новина за недоволство. Служители на здравните инспекции в страната излязоха на протест заради ниските заплати, които дълго време не са били увеличавани. Какви мерки са необходими за преодоляване на кризата? Пръв по темата ще говори Петър Москов. Само за да уточним регламента, ще имате една минута, в която да не ви прекъсват вашите опоненти и след това дебатираме. Това, с което започнахте, добър ден на вас и на вашите зрители, това, с което започнахте за недоволството в здравните инспекции, то е различно от голямата тема за инфлацията и цените. И докато първото е просто въпрос на немокълтук в държавната политика, второто е предмет на разказ за всички студия. И там се говори за компенсации, за помощи, за субсидии. Това е политика насочена към саниране на последиците. За да решиш проблем, трябва да можеш да атакуваш причините. А причините за високите цени и за инфлацията и за икономическата криза са две. И те са строго политически. Първата е, окажем се една дума, зеленизма, и втората е социализма. Зеленизма или политиката за нулеви въглеродни емисии всъщност направи така, че цените на горивата са високи, а оттам се дръпне и цялата инфлация, за която хората страдат, до цените на хляба, на обикновените неща, които приемат. И това трябва да бъде променено. Борбата с зеленизма и борбата с социализма са атаката на причината. Ако не правим това, а атакуваме последствията с компенсации, ще живеем в компенсиран живот. Председателят на ВМРО, господин Джамбаски. Категорично трябва да се атакуват причините на последствията. Зеленизма е тема, без всяко съмнение. И това ни е наследството на политическата импотентност на хората, които управляват Брюксел. Те се измислиха на своя приказка, нареха зелена сделка и заради нея убиват европейската икономика, включително българската. Заради нея са високи цените на тока, които ние произвеждаме от нашия собствен ресурс, т.е. от въглищата, които имаме, и от атомната енергия, която имаме, нашата централа отдавна се изплатила. Заради тази безобразно безотговорна политика, цените на горивата и на природния газ се вдигат нагоре, тъй като ни плащаме емисии, за да можем да произвеждаме ток от тях. И това отива по веригата до всяка една цена. Има и още една причина обаче. Тя е монополното положение в България на поне две фирми. Едната е собственика на рафинерията в Бургас, а другата е нашия национален оператор, газов доставчик. Докато тези две фирми са монополисти, например тази, която произвежда гориво в България и го продава в България, взима от джоба на всеки един български гражданин повече от един лев, от всеки един литър гориво, който е продаден. При положение, че цената на суровината му е същата, каквато е била преди 3 години. Това е злопотребство на моето положение. Тя може да бъде разрешена много просто и лесно. В Закона за енергетиката има такава хипотеза. Ако едно дружество, което е стратегическо, не се управлява добре, контрол върху него може да бъде поет оперативно от българското правителство. Тук не говоря нито за национализация, нито за експроприране, говорим за оперативния контрол. Но този монополист злоупотребява. По същия начин стои въпроса и с националния газов оператор. Докато той се управлява политически, докато има някакви хора, които
под формата на уж борба с монопол доставят газ 30% по-скъпи си разделят комисионната платформа на корупция, говоря за правителството на Петков, това ще бъде така. Така че, двата монопола и зелената климатична истерия, между другото, ако се заровите в теорията на зеленизма, за която говори доктора, ще видите, че край на света те го предричат през около 20 години. До сега трябваше да свърши няколко десетки пъти. Не се случи и няма да се случи. Това са нормални процеси. Добре, нека да чуем. Вие се допълвате тук в тезите си. Свет Любитков. Какво да кажа? Ами да ви кажа това, което мисля, че е големия проблем. Лъжата, която се води, която се носи от ефира. Лъжата, че има друг газ, освен руски газ. Че може да бъде взет руски газ. Ще вземе газ от Азербайджан. Ще вземе газ от Штатите. Няма как да вземе. Целият газ е руски. Штатите не могат да си захранят собствения пазар от газ. Ние ще купуваме газ от Русия. Реално, трябва да казваме нещата с истинските имена. И по-скоро в политиката, когато България е... Зад България е Америка. Ние спазваме нашите... Спазваме си уговорките с Америка, но народа ни трябва да... Ние сме най-бедна държава в Европа и народа ни е най-застрашен. Наши ни удари най-жестоко. Така че, според мен, политиците трябва да казват нещата с истинските имена. Да казват, да, пичове, газта е руск. Нямаме какво друго да направим. Америка ни заставя да скачаме, да изхвърлиме 50 дипломата. Обаче, в същото време, има една политика на говорене, има една политика на действие. Политиката на действие е изпълняваме си задълженията от атлантическите партньори, но междувременно си водим отдолу договорките с Русия за доставка на газ, на по-евтин газ. И тогава вече е късно, може... защото, както каза господин Москов, както казахте и вие, че... причините. Причините за мен са това. Причините е лицемерието, политическото лицемерие. И идеята... Само ще кажа едно нещо. Мъквам. Едно нещо. Кога доларът е бил толкова силен? Кой печели от тази война? Крайна сметка... Това дали долара е силен, извиняй, Ангеле. Това дали долара е силен, слаб, няма нищо общо с факта и почтенността да се каже, че България е в такова икономическо положение, защото се избира между зависимости. От едната страна между новите либерални комунисти, от стара страна зависимостите от старите кремовски комунисти. И двете са трагични. България може да тръгне напред само ако ликвидира и излезе от орбитата на зависимост от Кремл. Всичко друго е безумен разговор за по-добрата зависимост. Това, което трябва да направим, обаче, след това може да споря малко с тебе. Ако не ти хареса, може да излезем навън. Не, ще излезем после. Няма проблем, може да излезем навън. Може и навътре да влезем. А може да излезем и чак. Може да влезем навътре, да. Но, а може да влезем, разбира се. Но тук ще те поправя. Кажи. Първо, газа по света на планета Земя не е само руски, има различни доставчици, различни места, от които може да се добива. Обаче ще кажа нещо, което вероятно не си обърнал внимание, защото е малко по-специфично свързано с физични процеси. Ние българите сами, сме се отказали, не ние, правителството на ГЕРБ, сме се отказали да добиваме собствения си газ. Няма логика в Румъния, в шелфа на Черно море да се добива газ. Няма логика в Румъния, в Турция, в шелфа на Черно море да се добива газ. България да не се добива. Разбира се, че има. Милиони години всички големи европейски реки са носили наноси в Черно море. То затова там има толкова въглеводороди. Но ние не го добиваме, защото монополиста, за който говорих преди малко, оплаши българите с теорията за шистовия газ, ги оплаши за Добруджа, но изобщо не беше целта в Добруджа. Никой не е казал да се добива нещо в Добруджа. Но Черно море, ние имаме изключителна икономическа зона, ние имаме край нос Галата, добиваме газ също така, имаме още няколко находища, едно от тях е Хан Аспарух и други такива. Ако ние добиваме собствения си газ, ще имаме много по-евтина суровина, която да използваме. Това трябва да направим. Господин Джамбаски... лекна, да. А пък копейките оплашиха хората с шистовия газ и затова не добиваме. Не копейките, те от шистовия газ оплашиха още хората, още зелените, но реално фракинга и шистовия газ наистина замърсява. Не говорим за шистов газ. Не говорим за това. Това го стана на страна. Говорим за шелфа на Черно море. Да не влизаме, да не влизаме в разказ от експертизата на геолозите. Решенията, ако сме се разбрали за причините. Махаме мораториума, добиваме газ. Първо, скъсване с руската зависимост. Защото това означава да скъсаме с възможността някой да ни рекетира през цени. Защото за Русия газа не е стока, а е инструмент за подчинение. Второ, премахване моментално на приетото от ГЕРБ и потвърденото от доскорошното шарено управление задължение на България да ликвидира 40% от въглищните си електроцентрали до 2 години. Трето, това, което говори и Ангел, развитие
проучване и добив от собствени енергийни източници, защото в криза трябва да имаш максимална независимост. Четвърто, отпадане на безумието на левия политически данък въглеродни квоти, който оскъпява продукцията на въглищните тецове с над 200%. 40 евро е 1 мегават произведен от мариците, върху него се налага ляв политически данък, наречен въглероден данък, от 100 евро. То оскъпява индустрията, скоро ще оскъпи и бита ни, както искат новите комунисти в Брюксел. И това трябва да бъде препречено. Тези 4 мерки водят до удар върху причините. Всичко останало е разказ за това как бинтоваме последствията, което е глупавия разказ за това как лекуваме тумор с обезболяване. Вие ясно изброихте да мерките, които смятате, че са нужни. Аз не смятам, че един проблем, както казахте в началото, обаче, да. Един проблем, когато е дошъл и е ударил, той трябва да има решение. И решението трябва да се вземе бързо и адекватно. И решението се взима на база възможности в момента. В момента ние няма как за половин година да организираме нищо. Не мисля, че и българската държава в момента може да, и правителство, служебно правителство, може да организира нещо, освен избори. Но както и да е, ще го видим това след изборите. За втори избор съм съгласен с тебе, за тази българска държава, да, под ръководството на Радев, за колко... първи категорично не. Остри, моментални действия по тези приоритети. Финални думи за конкретни мерки, господин Джамбазки, по тази тема. Всичко, което говорим, което се обсъжда до сега и така, това трябва да се направи. Трябва да се махне мораториума, трябва да се махнат зависимостите и на двата монополиста, когато е пазарен принцип, а тогава цените. Забележете, между другото. Давам един пример, който също противоречи малко на казаното от Светлио, без това да е голяма драма. За първ път в края на този месец в Европа по-голям доставчик от Русия е Алжир. И въпреки това на газ, на природен газ. И въпреки това цените са 40% надолу. Тоест, когато спреш да ползваш това за политика, а става дума за икономика, тогава се случат нещата. По отношение на зеленизма и на този рекет, това е решение, което предлагах в началото на пандемията в Европейския парламент. Те тогава ми се смееха. Казах им, замразете, отложете въглеродните квоти, защото те наистина са комунистически данък. Те са изземали от някой, който работи, за да субсидираш нещо, което знаеш, че няма как да работи. Много е хубаво човек да има панели слънчеви в дома си, или да ползва ток от перки, или каквото и да било, но това не може да захранва икономика. Дори нашата, така моли германската. И по тази причина това трябва да бъде ударено. 30 секунди. Има две отрови, от които България и Европа, майя си гледаме България, трябва да намерят противоотровата. Това са путинизма и левия либерализъм европейски. Отговора на това е силна консервативна десница. Противоотровата е само в това и Европа се събужда. Добре. И от двете. Едно изречение. Аз съм песимист на тема енергетика. Песимист съм, защото ядрената централа, нашата ядрена централа, ако някой почне да ми обяснява, че нали, може да бъде сменено горивото и да се смени, че нямаме зависимост от Русия, имаме зависимост от Русия. Чехия си смени горивото, затвориха централата, защото не става, защото ще гръмне. Да. Добре. Отделно има и лиценз, който може да ни бъде отнет, но тия неща политиците... Което значи само, че трябва да построим и другата централа, да, а не да остане точно само така. Тази. Но за да стане ясно, истината трябва да се каже, да се сложи на масата. Добре, това е. Имаме още две теми, които да обсъдим. Може да продължите коментарите си. В тях, разбира се, корупцията е на нашето внимание след рекламите. Привържени с Талевски показаха и доказаха силата на техния глас. Да го направим и сега. Гласувайте на 2 октомври. Вие сте с дебатите в пресечна точка. Втората ни тема и днес серия акции на полиция и жандармерия в страната заради купуване на гласове. Но не само за купения вод, а за корупцията в различните измерения ще говорим сега, включително и по високите етажи на властта. Изместена ли беше тази тема от политически и обществен фокус? И какво трябва да се направи, за да се излезе от омагьосания кръг на корупцията? Пръв по темата ще бъде Светлио Витков. Какво трябва да се направи? Корупцията е много общо понятие, но тя си има своите измерения в това. Корупцията се бори единствено с пари. Първото, което и второ, корупцията се бори с ценности, изградени ценности в обществото
и не става от днес за утре. Най-бързото, може би, най-бързата борба, това е легализацията, както за повечето така забранени субстанции. Най-доброто е легализацията. Закон за лобизъм. Това е най-просто казано. Иначе да си говорим, че едно общество, една държава, най-бедната държава в Европа, може да се победи корупцията с рестриктивни мерки. Това са щуроти. Както и че държавна администрация, която е над 550 000 човека, с заплата 800 000 лева. Не мисля, че корупцията може да бъде победена по друг начин. Добре. Господа? Аз и съм. Да. Вече сме в... Ако не мога да се борим с кражбата, да легализираме кражбата, е авангарно, ама едва ли ще сработи. Но, да кажа следното. Десетилетия говорим за едно и също. За корупцията, за гранд корупцията, за стратегическата корупция по високите етажи на властта, както го обявихте вие в темата. През това време се сменили десетки правителства, леви, десни, шарени, като това последното и така нататък. И винаги проблема остава един и същи. Винаги идват едни нови и казват, ние обаче да видите сега как ще направим. Това, което остава едно и също обаче, и това, което очевидно генерира корупцията, това е коруптурите. Сменят се проявленията на тези коруптори, политическите им представители, но старата кланова червена буржуазия, старата десарска машина, която днес се превърна в икономическа олигархия, всъщност е коруптора на обществото. И ако искаш да махнеш корупцията, трябва да отстраниш коруптора от публичните пари, от медиите, от съдебната система. Това означава агресивна, решителна лустрация. Не случайно ние и Русия сме единствените държави от бившия съветски блок, които не направихме лустрация. И у нас, и в Русия, някакси заради тъжното така смирение на господин Витков, тук бизнеса, корупцията е норма. За разлика от другите държави, които извървяха пътя на лустрацията. Добре. Отстраняване на цялото това нещо, свързаните с тях лица, техните наследници, от публичните пари, т.е. обществените поръчки, от ръководството на публичните медии и от съдебната система. Има ли си имена корупцията? Както има си, разбира се, имена, но ако някой си мисли, че корупцията е само на изтока и няма в Брюксел, жестоко и дълбоко се лъже. Там има точно толкова нагла, мазна, арогантна корупция от начина, по който строят сградите на Европейската комисия, до начина, по който поръчват кафетата на заседанията. Тази връзка закон за лобизма е интересно и вярно решение. Тогава няма да се чудиш, защо един народен представител ти внася поправка, която да поправи водка с едно цветенце. Там водка няма да я казвам да не нарушим правилата на телевизията. Но да, също така, корените се държат в тези, които овладяха икономическите и финансовите лостове след 89-та година и се пребоядисаха и бяха деца и внуци на бившата комунистическа номенклатура и станаха и продължават да бъдат, само че вече са крайно леви, крайно европейски. И това ви дава отговор защо формация паразитна като Демократична България, която много лаеше по темата корупция, нали, това и беше сутрин, обед, вечер за това говориха, после направиха коалиция със своите татковци баби от БСП и работиха заедно. И между тях всъщност няма идеологически различия. И вижте в последното правителство, което беше на Демократична България, на Продължаваме промяната, на БСП, там още кой беше, бяха много антикорупционни. Газа, корупционна схема 30% отгоре, милиони в някакви джобове и схемата с границата. От времето, в което не минаваше пиле през граничната ограда, в момента виждате десетки, стотици, хиляди мъже, които не са очевидно майки с деца, които преминават. Това не може да стане без да има корупция по високите етажи на МВР. Не може един автобус, управляван от камикат за брадато, като пророка Мохамед до коленята с брада, който е, забележете, наел автобус от морга, сложи му е фалшиви холандски номера и се разкарва с още 40 човека и странджа цяла нощ, той е сам там. Минава през три пункта контролно-пропускателни на Босна, на Маринка и на входа на Бургас и никой не го спира. Не го спира, защото някой е казал да не се спре. Ето ви тези, които най-много говориха за корупция, но те са идеологически братя. И БСП, и Демократична България, и Промяна, и така нататък. Тези хора въртяха и си действаха в тази корупционна схема. Да, така е. Едно кратко обяснение. Господата го знаят, те са така дълго време в политиката също. За обикновените българи, трябва да ви е ясно, скъпи българи, че има две нива. Геополитика, корпоративен бизнес. Геополитика на ниво политици. Геополитиката определя политическата обусловеност на страната. Но корпоративният бизнес определя какви ще бъдат политиците.
Реално политиците са посредници между корпоративния бизнес и гражданските интереси. В България корпоративният бизнес, корпоративният модел, много добре знаем откъде започва. Той започва още от падането на другаря Тодор Живков, от изнесените пари, от Австрия, от комунистите, които се пребоядисиха на сини, червени комунисти, зелени комунисти. Следващия момент се... Господин Москов казва лустрация. Да, лустрация, разбира се, ние сме си го записали. Това е още в програмите още в началото. Лустрация. Странно, че господин Костов не направи лустрацията, когато имаше възможност. Не я прие. Но пък господин Костов успя да направи един модел приватизационен, който спонсорира много голяма част от корпоративния бизнес и те започнаха от тогава. Така че корпоративния модел може да му се търсят корените в Българската комунистическа партия и сродните партии, от които произлизат ДСБ, БКП, БСП, общо взето всички големи партии. Като се замисли и ГЕРБ произлизат от там. Така че този корупционен модел може да се промени единствено с това, което виждам, единствено с гражданска война. По никакъв друг начин. Съжалявам. Ето тук се изправиха вежите на водещия. Не, то на всички ще ни се изправят. Да, виждате, първо, наистина съм щастлив, защото политиката е разговор за консенсус. И тезата на Кот за нуждата от радикална лустрация и такова законодателство, очевидно има съмишленици. Да търсим разговори спасител от корупцията, без да сме скъсали с корупционното си минало и с корупторите, простичко да го кажа, то е като... Да искаме да ядем ново и хубаво ядене в чиния, която не е измита от този ден. Не сме си измили преди това. Колкото и хубаво, колкото и прекрасно, колкото и добре да ухаеш той новото ястие, като го сложим в старата чиния с гнилото от този ден, от миналото ни, то ще замирише на гнило и ще загние. Независимо от мотивите, независимо от желанието да направим нещо ново. Тоест, всички други аргументи за мястото на прокуратурата, за контрола върху съдебната власт, за начинът по който е написано законодателството с уловките, за които говори господин Джамбазки и така нататък, те са следствия. Не атакуваме ли причината? А това е посткомунистическата червена олигархия, която подава поредните представители, било на кремълския, било на българския посткомунистически модел за следващите лондърбой, следващите променящи се, следващите, които ще ни спасят, ние ще тънем в това блато. Това е. Добре. Тук има два пътя. Единият, който каза доктора, а другият, този, който говори Светло. Въпрос обаче е обществото на къде да, какво да избере. И когато гледаме политическата корупция, трябва да погледнем как гласуват циганските махали. Когато видите гласовете в махалите, тогава ще разберете кой ги корумпира. Нали не мислите, че в махалите някой говори за либерализъм или виждате, примерно, в някакви варненски махали гласове за копейката. Някой може да каже, че това е по причина народова симпатия. Но не, това е причина на корупция. И аз твърда, че там купува ДПС по много други причини, за да види тази заплаха по-нагоре. И това ще го видите само след няколко дни, след 6 дни от тук нататък. Добре. За купуването и продаването и финал, на гласове. Да. Финал, да, разбира се. Много по-важна е корупцията в изборния кодекс, защото в изборния кодекс е залегнала корупцията много дълбоко. Там има платени застъпници, значи като платиш на един застъпник да ти пази гласовете, това означава, че ти трябва да си много богат. 12 000 колко са секциите, сега не знам. Това са 1 милион и 200. За 100 лева са вече. Бяха 40, 60, 100 лева. Корупцията е залегнала в Закон за политически партии, в изборния кодекс, навсякъде е залегнал. Просто трябва да изчистим изборния кодекс, но никой не иска. Затова има купуване и продаване и се правят, сега има акции, ще арестуваме. Какво ще арестуват? Те едни и същи фанат ги, какво беше, фащаме и пускаме. Една само много кратка реплика ще му отправя. Много кратка реплика. Закупуването и продаването. Когато някой предлага на вашите зрители, хора убоги, хора притиснати от живота, хора в нужда, които виждат в тези пари пълен хладилник, това, което аз би ги посъветвал, когато някой им предлага пари, да вземат тези пари и да гласуват за някой друг. Защото ако ги вземат и гласуват за този, от който са ги взели, това е престъпление. Но ако ги вземат от този, гласуват за някой друг, просто малките си изпълнили... Много интересно, радикално решение. Да. За войната в Украйна, фокуса ни след малко. Голямото преследване за твоя глас започна. Ще спечелиш или ще загубиш, зависи само от теб. Излез и гласувай.
Гледате и слушате Пресечна точка. На дебат подлагаме третата ни тема – войната в Украина. Ескалацията на конфликта и засилените страхове за използване на ядрено оръжие от Русия след изявлението на Путин за частична мобилизация правят темата за националната несигурност ключова и за политиците и за обществото. Новина с днешна дата е забраната на Полша за влизане на руски граждани по въздух и море. И така, за войната, за рисковете, за националната ни сигурност, пръв по темата ще бъде съпредседателят на ВМРО Ангел Джамбаски. Ескалацията е видима, заплахата също. Очевидно, руското държавно ръководство оценява като провалени първите си усилия, наречени специална военна операция, и се опитва да заплаши Запада, с това правейки тези така наречени референдуми, които не могат да бъдат признати по силата на международното право. С тези референдуми се опитва да присъедини територии към Русия и да каже, това вече е наша територия, ако продължава натовската подкрепа, ние ще използваме ядрено оръжие. Това е истинска сериозна заплаха. И тук задачата би трябвало да бъде на международната общност търсене усилия за мир, който да гарантира териториалната цялост на Украина, но в границите от 1994 година, признати от Русия и гарантирани от Русия по силата на така наречения Будапештински протокол, който Русия е гарант за териториалната цялост на Украина. От тук нататък следват няколко важни въпроса. Какво трябва да правим ние, българите? Това, разбира се, означава да се обърне по-лите внимание към отбранителните способности на българската държава и към политическите измерения на вражеската пропаганда, защото такива има много, за които можем да говорим след малко, предполагам, защото свърши тази минута. Господин Витков, позицията на България каква трябва да бъде? Позицията на България каква трябва да бъде и каква е са много различни. Ние, като казах, държава, която е в Алианса, ние естествено, че ще подкрепиме отношението към Путин и към войната, срещу, разбира се, но не забравяйте, че в България има много русофили. Има много хора, които не мога да го определя, но русофили са и не са малък процент. Има партии, даже български русофилски. Аз не знам как някой може да се нарича патриот и да вее руското знаме едновременно с българското. Защото патриот означава да си обичаш страната и народа. Така че при нас е малко нос две остриета. От друга страна пък е хубаво да си покажем лицата. Има русофили, русофоби, но истината е някъде по средата. По-скоро казано е, не си бутай органи там, където някои си мерят, най-грубо казано. Америка и Русия си мерят отново. Европа страда, Европа не само страда, Европа е пред разпад почти, което в крайна сметка ние сме като най-бедна държава. Пак повтарям, нямаме армия, нямаме нищо. Частичната мобилизация на Русия означава само едно, че се подготвят за сериозна офанзива. Това означава, че едва ли само в Украина ще продължи войната. Не знам, надявам само там. Така че нашите страхове, ние можем само да се надяваме някой да ни защити, защото ние армия нямаме, да се мобилизираме, няма и смисъл. И както обикновено съм казал, да разчитаме на... Ако нещо се случи, България влезе в военни действия, да разчитаме на ловците. И това е, защото са 350 хиляди. Симосков. Слушай, господин Витков, моля вашите зрители да чуят нещо много ясно. Европа не е и няма да бъде в разпад. Европа е преживяла много неща. Това, което е в разпад, е лявото либерално управление на Европа, което всъщност даде оръжието, даде възможността на Путин да рекетира, да убива и да прави това, което прави, и то да е безнаказано, защото унищожи енергийната и националната сигурност. Унищожи военната мощ и енергийната възможност на Европа да се противопоставя на диктатури. А иначе има слон в стаята. Има война, пълномащабна война, деца вика на границата. И това не е важна тема в тази кампания, господин Дюзев. Съгласете се, това, че вие го поставяте, е ваша заслуга, а не заслуга на партиите, които участват в кампанията. Продължаваме промяната, които много така говореха по едно време по тази тема, изведнъж обявиха, че геополитиката не била тема на кампанията. БСП иска да признава референдуми под Дула в Донецк, а Демократична България, която се прави, че иска да путинизира България, иска да го прави с БСП. Голям успех желая на това усилие, които ще признават референдумите. Объркахте ли се? Защото наистина е объркан. Това е психиделизъм. Твърда позиция на България. Срещу агресията на този едноличен режим и в защита по всякакъв начин на украинския народ, който се бори за собствената си свобода и независимост. Много ми се иска да видя
А лицето на такъв като господин Костадинов и се казваше този от Възраждане, който обяснява, че войната трябва бързо да свърши, за да може да си живееме добре. Иска ми се да имам машина на времето. И този човек да мога да срещне, примерно, Георги Бенковски преди Априлското въстание, бе казва, дай набързо да ви приключа тук, за да живееме добре. Ще го боли много, ми се струва този господин. Защото българският национализъм означава да защитаваш български интерес в Европа, а не руския в България. И второто нещо, което е важно. Тази война води до икономическа дестабилизация. Дори за хората, които не са притеснени от чистото военно продължаване на този конфликт, регион на нестабилност, регион на война, не е регион, в който инвестираш, не е регион, в който планираш бъдещето и в който искаш да останат децата. Затова България трябва категорично да поиска, и това беше позиция на КОТ от началото на войната, в момента, в който нашия парламент прие ГЕРБ, Демократична България и Продължаваме промяната. С другите не приказвам, те са ясни. А приеха, че ние ще отговорим на това и ще засилим сигурността на източната си граница с български военен батальон под българско командване. Масивно, реално военно присъствие на НАТО, което да направи ясно, първо, на българското население и второ, на целия свят, че това е зона, която е сигурна. Защото другото означава, че ние сме част от зона на конфликт. Тя е зачеркната за дългосрочни икономически перспективи. Господин Чапански. Взимам повод от думите на Светло. Той абсолютно правилно отбеляза, че в България има филифоби. А това обаче, което трябва да бъде основното, е, че всички български граждани трябва да бъдат българофили. Трябва да бъдат преди всичко български националисти. И ми се струва, че благодарение на мрежата от фалшиви медии, сайтове, сайчета, от едната и от другата страна, се преувеличава и преекспонира силата и присъствието на тези филифоби. Но се заглушава всякаква българска гледна точка. Българският национализъм може и трябва да бъде, разбира се, ориентиран към мястото на България в Европа, защото България наистина е най-старата европейска държава под това име и в това няма съмнение. Българският национализъм не може да размахва чужди знамена по никакъв повод. По никакъв повод. Напълно съм съгласен с теб. Българският национализъм може да бъде антикомунистически и трябва да бъде антикомунистически, тъй като елита на българската нация беше избит от танковете с петолъчките, които ни натресаха този паметник, който, за съжаление, не беше премахнат, въпреки нашите усилия на всеки един по-отделно и заедно, когато бяхме част от Общинския съвет. Този паметник, който доминира София, това е най-високата точка на София, отгоре стои с дигнатия шпагин, който много често се бърка с шмайзер, но това е другото оръжие, той е на другата държава. И по този начин показва кой всъщност владее политическата ситуация в България. Българският национализъм може да бъде антикомунистически и антиглобалистски. И трябва да бъде. И ние преди всичко, както е казал Тодор Александров, велик водач на ВМРО, преди всичко трябва да гледаме българския национален интерес. А то е ние да се борим за нашите усилия, за нашите интереси в геополитическите съюзи, в които сме в момента. Не да стоим отвънка, не да викаме вие там от този съюз или от този съюз. Ние сме. Къде е нашия интерес? Това трябва да преборим. Само господа. По една минута за финални обръщения. Започваме с господин Витков. Последна минута ли е тази? Последна минута. И после излизам навънка. И навънка. Уважаеми българи, гласувайте, защото от 7 милиона избиратели гласуват, 1,5 гласуват за статуквото, за ГЕРБ, БСП, ДПС, ДБ, който ги кажете. Всички други, които не гласувате 4 милиона и нещо, давате възможност на тези хора да ви управляват. Да ви управлява 1,5 милиона. Така че излезте просто на втори и гласувайте. Ако не искате, не гласувайте за нас. Не гласувайте за Глас народ. Изберете си някой и гласувайте за него. Но излезте и гласувайте. Единственият начин да обърнем палачинката и да им, така, да ги махнем шибените комунисти, това е да излезете и да гласувате в купом. Изкарам едно наказание. Господин Чамбаски, това е и вашата камера. Да, аз си избягвам да гледам в камерата, защото ми изглежда много, как да кажа. На времето много се смехме на тия неща. Но да, българските граждани трябва да гласуват за България, най за българите, а не за мигранти, не за паразитни общности, не за монополи, не за корупционери. Трябва да гласуват за една наша България и да гледаме нашия собствен интерес, да виждаме как може да случи някъде. Тези дни се случи това в Италия, вчера се случи в Италия. Нашата приятелска организация, с която сме в една организация, Фратели д'Италия, италиански приятели, воден от Джорджа Мелони, с която сме лични приятели, извървя пътя да покаже, че иска да защитава в Италия християнски, национални, антиглупалистки, италиански ценности. И успя да го направи. Това трябва да направим ние и тук трябва да следваме принципа на Кобратовия сноп. Тъй като в противен случай и глобалисти от една страна, и копейки от друга страна се опитват да ни устрелят един по един и да разсейват и да разбият политическото пространство. А ние занимаваме с политика, защото за нас България е над всичко. И това е всичко, което може да се каже тази минута. Благодаря ви. Господин Москов. Бъдете свободни да мечтаете.
защото изборите, включително парламентарните избори, са мечта за бъдещето, не са отмъщени към миналото. Слушам много в последните дни мантрата Кот са много свещни, много чудесни позиции, ама са малки и що ще гласуваме за тях, да им се загуби гласа. Гласувайте със сърцето си, не със сметките, защото сметките на тези винаги излизат криви. Бъдете свободни да поискате нещо различно, защото още от същото, от миналото в този парламент, вещае и същия резултат. Не е нужно още трима или четирима депутати от някои от парламентарните групи, които да си мерят собствените елити. Нужно е ново качество в дясно. Кот може да бъде това ново качество и може да бъде и решението, и катализатора на смислено дясно обединение, което да направи това, което казаха и другите говориши. Айде да сложим комуниста там, където има място, в клубове по интереси за неуспяли партийни секретари. Благодаря ви, господа. Уважаеми зрители, не ни пропускайте и утре, веднага след новините на Нова в 16. Тук отново ще има дебат.